Преди да започнем, искам да благодаря на всички дарители на кампанията, както и на всички съмишленици, които са ни помагали през тази една година, докато събирахме средствата. Тази година финансираме три проекта на обща стойност 4015 лева, като първият от тях се казва «Информирай младите» на младежки център «Милениум 3». Това представлява информационна кампания за опасностите в интернет, като информационната кампания ще се провежда с посещение в училищата, с разпространение на информационни материали като плакати, флаери и ключодържатели. Също ще се изработи видеоклип, който ще се разпространява свободно в интернет и в училища и институции, които имат желание да разпространяват видеоклипа. Другият проект се казва Rap Fest Видин, където по време на популярния фестивал The Bridge младежите от винийската група Young The Boys ще организират концерт на популярните рап изпълнители в България Жлъч и Гена, това са техните артистични имена. В този проект също ще бъде заснет видеоклип от самия фестивал и ще има и панел за млади и талантливи участници, където могат да вземат участие на сцената на Rap Fest Видин. И третия проект е, как се казва, Фреш за всеки на Детска академия Видин, сдружение от Видин, младежко. Като този проект представлява на три пъти ще бъдат раздавани фрешове в градския парк, като хората сами ще избират какъв фреш да им се направи и ще получават информация това какви са ползите от приемането на такива продукти и изобщо информация на здравна тематика.